втората. А тия камници нови ли си взема? Тия какви са? Друг взе, кой си? Друг взе? Къде? Не? Еми, да оттатък си почвам да го възстановявам. Верно ли? Да. Е, ви майка, ти си... Той е отидох при... Цари господар, бе. Отидох един приятел в Костния брод да го търсим, го бях виждал 30 години. Не можем да се познаем. И влизам на двор и гледам два мерцеса. Ти си цар и господар. Но той е готов, бе, кире. Той е... Е, бил май. Аз го кара, бе, ти. Е, като воен тук, тук ще ги воен, кире. Абе, чакам да дойде им приятно да ми направят дюзите. Да, да. Той, кирът сам си го е локирал това, тук на маркетите. Дървото от. Много добре е станал. Не, готово, те се. Абе, екстра е върху, да. Невероятно. Кире, тук се е возил някой генерал, дето отдавна е умрел. За другия правим това. Ей, има, намерил си бели гуми, бе. А, да. Да. Това е хубаво. Зарима се и той не ги дава. Кой? Той мерцест. И накрая се разплака, като ги дава. Ама лба един ще трябва. Е по-лубо. Ма и аз лобата не я дам. Е, гледай. Да. Всичко са поговорили. А къде е друг? Водата си. Гараж? И това ли купим? Да. Още това ли? Да, да. Даравим да ги видим. Ти ако видиш кристал, ето виж пенто. Не, нищо, давам да ги видим. Време, час е готов. Ако нямаш задачи нещо. Да, ще тук и сега. Още два ли веки, ама същите? Същите. Коя ме? Година? Същите години си. Това като го бъди съм, обаче е... Една лайс на всякото поставиш като джигулата. Жестоко е. Е, тя още са мокри, май. Не ми достигна боята с нощи, аз само да ги пробвам. Ма май не са мокри. А иначе ще става тя така. И като това глянца, видиш ли? Да. Аз ми стигна всеки от тези гори. Ще ми ги опраш. Това е лесно. Не ми заправим. Глубо са направени. Ой, няче го правим като не. Че ги оправим, ма? И то ще помагам. Това нещо отива на психостройка и става като от завода. То повечето е повърхностна ръжда. Да, бе, да. Има да се реже малко май. Има електрическа ръжда, тия прагове нови. Да, нови ще го смеят. Това е? Защо не ми се кара? Защо при хойния? Това е по-хубо ходой, я само тук не знам. Екстракира. А, не мога да е. Екстра. Ще го изчистим на всеки случай. Па пие на здраво, бе. Е, ви му майката и колите, бе. И това е седело, нека да вляваш. Значи няма как да се запазва. Ма чакай, ти това купе ли ще ползваш? Черното купе, че е с инсталация и комплект. Ага. Ще го слаш на това ще си? На това. А това купе какво ще го? А това купе от Иоанова ще си го маха. Как го махаш? Ще продавам. Да си го правим. Е, добре си. Много работа. Много ми работа, ама... Това го няма никъде. Няма.
само за пътя ще си бъде. Оня ден до един се цякла с последния вода на Фанскова. Едно горе живее. И аз минах с решетката и той вика, е, ще я питам, нещо, това мърцът ли, да, продаваш ли нещо такова? Викам, имам. За сега не продавам нищо. Не знам как да влезна. Е, тук е лайсна, видиш ли? Да. Тая лайсна. Тя трябва да продължи, да. Идваме, не знам до къде беше. Ще го видим. Аз ще ти изкарам снимка. Идва ви. Маска дадох на брат една снимка, той я изгуби. На брат ми? Да. Как? Ма аз имам преди 30 години такива. Да, ето, виж. Стига до тук и като мигла. Как мога да кема ги намеря? Как мога да си? Бали му майката? Има ги някъде. А, все някъде ги има, 100%. Трябва ли? 100%. Ти на оня ли искаш? За той. Той е оня, не слайсти, той е слайсти. Ма те само тия нагоре ги нема, ай тук. Тия само тия. То коя година? Той е 37, той му е правен от 52. От 52 съм сложени лайсните. И затова искам да ги сложа. Сега като му сложа и крушки паровете, аз ще изгледам да ги поправим от тях. Сега знаеш какво намерих тук? Ти знаеш, че тия лайсни ще става за там. Кажи. От какво са тия лайсни? Не знам, това съм бил нещо за къща. Екстра. И тук се заобли. Перфектно. Значи, тъй къде съм ги взел, тия лайсни ще взема за мен и долу за мен. Тук има до хора. Тя се просто сега ще има тази с оригинал. Значи, такива. И тая не ме да правим за вида нагоре. А ще направим леко за вида. Ми да. И няма да ги търсим. Я да видиш какво правим. Ама това за кого слагам ти? Това за дюбели да се хваща на стената. Ама изглежда да се хваща на стената, трябва да... Трябва да се разпробие. През лайсната. Ето ти оригиналната. Ето тия. А може да има и по-тесни такива. Ама не. Има бе, има кире. Има като тая. Има утре, като отвориме ще... И по-добре ли може ли? Ето, край го резаме ето така. Цък. Само че не е сапен хром трябва. Да бе, да ще си... Е такова, Кира. Е такова. Да. Е такова, ако има. Е хром да е има. А? Има. Ето, гледай. Ей! Екстра. Един път е. Може малко по-тънка обаче. Да, си малко грубо. Малко по-тънка. Не, може и та. И та си. Той и до той ще станете така. А? Какво ще кажеш? Много е добре. Ама хром. Да, да е нещо, Митя. И тая, моля, и тая, тук ще стане. Давай, по-красиво. Ама, какво се наведох нещо да ги търся? И ми екстра. А в нашите, другата ме щупя. Добре си направи. Това ти пука. Сега да е. Я да видим. Абе, едно нещо запариш, го знам от практика от живота, ще не става. Е, трябва да го довършиш. Това е един от пета за твоята Волга. Какво?